Добро утро, чуваме се. Температурите тази сутрин в страната са от 5 градуса в Кюстендил, Казанлък и Добрич, до 13 градуса в Лом. В София температурата е 6 градуса, относителната влажност на въздуха 97%, атмосферното налягане 947 хектопаскала. Близко е до средното за месеца, през деня ще се понижава. Днес преди обяд над по-голямата част от страната ще е предимно слънчево. След обяд и преди полунощ отново ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и на много места ще превали краткотраен дъжд, придружен от гръмотевици и временни усилвания на вятъра. Възможни са градушки. Максималните температури ще бъдат между 17 и 22 градуса, в София около 17 градуса. Над планините преди обяд ще е предимно слънчево, около и след обяд ще има купеста и купесто-дъждовна облачност и на много места ще превали краткотраен дъжд, придружен с гръмотевици, а над 2000 метра ще превали сняг. Ще духа предимно умерен западен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 10 градуса, на 2000 метра около 4 градуса. Чуйте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология в БАН.